емисията ще видите. Липсата на работа – основен проблем при незрящите хора. Новите автобуси вече са по улиците на Бургас. Българка загина при тежка катастрофа в Унгария. Добър вечер! Вие гледате новините на телевизия канал 0. Аз съм Светла Факирчева. Бургазлии са категорично против изграждането на тръбопровода Бургас-Александрополис. Хората са готови да протестират пред Народното събрание в случай, че проектът не бъде спрян. Гражданите се притесняват, че ако стартира изграждането на тръбопровода, може да настъпи екологична катастрофа. България няма полза от изграждането на петролопровода Бургас-Александрополис. В това е категоричен заместник-председателят на общинското ръководство на СДС Бургас Тошко Иванов. Първо, този проект абсолютно недопустим икономически, защото България нищо няма да спечели. Няма предвидени транзитни такси. Силно се надявам хората, които искат да реанимират този проект, имам предвид социалистите, да се откажат и да се вслушат в гласа на гражданите, които участваха на три референдума в Созопол, в Поморие и в Бургас. Десетки хиляди души изказаха мнението си в този студен февруарски ден против този проект. Освен икономическите загуби от изграждането на тръбопровода, страната ни може и да загуби туристите, които се завърнаха по Черноморието през 2016 година. Тъй като туризма в Бургас, Поморие, Созопол е един основен отрасъл, можете ли да се представите на тези бочки, където ще разтварват танкери, а те са стотици годишно, какъв поглед към морето ще имат туристите? Това ще отблъсне тотално туристите от българското Черноморие. Да не говорим за екологическите рискове, т.е. Черноморе наистина може да стане черно от разлетия нефт. Хората в Бургас настояват проекта за изграждането на тръбопровода да бъде спрян. В противен случай ще излязат на протест. Аз съм твърдо против. Мисля, че това не е правилно. Еми, първо ще се наруши екологичната обстановка. Екологията, туризма. То сега виждаме какво е морето, а тогава още по-лошо. Моето мнение е, че има риск да се замърси аквакултурата на Бургас и въобще на цяло наше Черноморие. Категорично не. Еми, то тук ще стане една клоака, то тук ще бъде нефт, тук ще бъде миризми. Ми мисля, че не, защото ще стане замърсяване на околната среда. От Национална асоциация Българско Черноморие готвят подписка срещу проекта Бургас-Александрополис. Тя ще стартира до няколко дни в морските градове Поморие, Бургас и Созопол. Уникално благотворително шоу-концерт в помощ на Ани и Алекс се организира в Бургас. Той под надслов «Забавляваме се и помагаме» и ще се проведе на 26 февруари от 17 часа. В благотворителната инициатива ще се включат клуб по латино танци «Бургаски делфини», цигулков ансамбъл «Звездички», зумба инструктори, танцори по спортни танци, модерен балет, ориенталски танци и много други. Тони Димитрова прие да участва, за което са много щастливи. Също така и мисис Глоб, Румяна Маринова, която също е от Бургас, ще бъде водеща на събитието. Благотворителното шоу-спектакъл има за цел да окаже финансова помощ на семействата на двете деца Ани и Алекс. Алекс е на 10 месеца, при нея липсва малък пищял на дясното краче и деформация на стъпалото. Нужни са 250 000 долара за специална операция в Съединените щати. Ани пък има множество заболявания, но най-важното е да се спаси нейното зрение. Тя вижда на 10% и за да се запазят, трябва да преминава периодично през курсове на лечение в Русия. За всяко посещение са и нужни по 5000 лева. Ще се получи нещо много уникално и наистина неправено. Като разбира се, входа, освен входа, че ще е дарение, хората, разбира се, могат да дарят повече от 5 лева. Това е минимално, което сме сложили. Ще имам базар, благотворителен, с неща, които са направени специално за Ани и Алекс. Мартиници, картини,
Разбира се, всичко е насочено към предстоящите мартински празници, Баба Марта и 8 март. Разбира се, хората могат да си закупят просто за да помогнат. Ще има работилничка за деца, т.е. майки дошли или бащи с малки деца, които няма да могат да изтърпят и на 4 часа. Ето момиче изяви желание също благотворително да се грижи за тях, докато трае концерта. Организаторите на инициативата се надяват повече бургазлии да откликнат и да се включат в нея. В момента единственият шанс децата да се лекуват е именно чрез средства събрани от дарения. Причината е, че и фондът на лечение на деца в чужбина е отказал средства и на Алекс, и на Ани. Повече информация как може да се включите в концерта и откъде може да си закупите билет ще намерите на Facebook страницата на събитието «Забавляваме се и помагаме» – уникален благотворителен шоу-концерт. Невъзможността да получат реализация на пазара на труда е най-големият проблем, с който се сблъскват незрящите хора у нас. Оказва се, че на младежи с висше образование се отказва работа, тъй като все още обществото ни не е склонно да приеме различните. Над 600 души членуват в Съюза на слепите в Бургаска област. Днес те организираха водосвет и курбан за здраве. Председателят на Съюза Бинка Монева обаче заяви, че дори и в такива дни, в които празнуват, те не забравят за съпътстващите проблеми. Имаме млади хора, които са завършили висше образование, имат специалности и нямат възможност да се реализират за трудова реализация. Наемат ги понякога по програми и след приключване на програмата те се завръщат пак у дома. Много пъти съм разговаряла на тази тема и на национално ниво. Би било хубаво тези програми да са устроени по начин такъв, че хората, след като са назначени на работа и работодатели е проверил, че този човек е сигурен, че може да върши тази дейност, после той да му осигури работа след програмата. В същото време в Съюза на слепите членуват много хора, които имат образование и възможности да работят. Често обаче те се изолират от обществото по ред причини. Това споделя и Ангел Драгов, който наскоро, въпреки слепотата си, издаде своята книга с поезия «Сбъднати мечти». Заради това, че е загубил зрението си, той не може да пише, но е намерил начин стиховете му да достигнат до всички. Ами не, аз имам един диктофон. В рождения ми ден подариха един диктофон и който мисъл, като имам записан, просто се оставя всичко на компютъра и такъв начин се получава. Проблемите са много, трябва човек да има близки хора, които да го подкрепят и да му дъхват надежда. И най-важното в тая книжка, че разказани са различни истории, трагични, по-малко и повече, но всички са със щастлив край. Когато човек е положително настроен, той винаги намира пътечката и това е книжка, която цели да даде на хората оптимизъм. Проклинах съдбата, че ми отне светлината, че скри за мен завинаги. Слънцето и облаците бели, луната и звездите полудели, морето и чайките в небесата, ягодите и дивите цветя в гората. Сега предстои Ангел Драгов да издаде своята втора книга. Чрез поезията си той иска да вдъхне повече вяра и кураж на хората, които са в неговото положение. Започва цялостен ремонт на старите работилници в механотехникума в Бургас. Общината спечели финансиране по проекта за подобряване качеството на професионалното образование чрез модернизиране на инфраструктурата в 6 професионални гимназии. Със средствата от него ще бъдат и изцяло обновени работилниците на механотехникума. В работилниците ще има нови учебни дъски, столове, бюра, метални шкафове, работни маси и кутии за инструменти. Обновяване ще има и в кабинетите по електроника, електротехника, двигатели с вътрешно горене. Основните дейности, които ще бъдат приложени, са реконструкция на съществуващите работилници, като реконструкцията ще е пълна по отношение на сграден фонд, ще има топлоизолация на покрив, реконструкция на покривно пространство, топлоизолация на стени, 100% подмяна на дограмата, както ще се насочи и внимание към оборудване и обзавеждане на самите помещения, кабинети, лаборатории, където сега се използват за часовете по практика на нашите деца.
Целта на ремонтите по проекта е приемът в тези училища да стане по-привлекателен, учениците да завършат по-подготвени и да се възстанови скъсаната връзка между бизнес и образование. Община Бургас спечели проект, който е насочен към подобряване качеството на професионалното образование. В нашите 6 професионални гимназии, това е Търговска гимназия, професионалната ни гимназия по транспорт, професионалната ни гимназия по механо-електротехника. По същия проект ще бъдат ремонтирани още 5 професионални гимназии в Бургас, като стойността на проекта е над 8 милиона лева. Заплатите на учителите ще се запазят, въпреки че нормативът по някои предмети ще се намали. Това предвиждат изискванията на новия закон за предучилищното и училищно образование. Новият стандарт ще намали нормите за преподавателска заетост по предмети като музика, хореография, изобразително изкуство, физическо възпитание и спорт, труд и техника и технологии и предприемачество. До момента учителите по тези предмети имаха заетост от общо 720 часа на година. Сега те ще бъдат намалени на 700, като това няма да се отрази на възнагражденията им. Намаляването на норматива може да се отрази върху заплатата на учителя единствено, ако на училищно ниво, часовете на този преподавател се намалят допълнително. В този случай директорът договаря съкращаването на възнаграждението лично с учителя. Намаляването на нормативите ще доведе до разкриване на повече работни места. Възстановено е водоподаването в Бургас. Тази сутрин бургазлии се събудиха с течаща вода часове по-рано от посочения срок. Въпреки извънредната ситуация и сложните условия заради свличане на земни маси, екипите на бургаското ВИК проявиха професионализъм и високо гражданско съзнание. Елен Медия Груп изказва своята човешка благодарност, защото във времето, в което живеем, имаме повече от всякога нужда от добри примери и добри новини като тази. В сила влизат нови правила, по които ще действат властите при катастрофи. Катте вече ще идват само на място на тежките инциденти. В останалите случаи, дори ако колите са с сериозни щети, ще бъдат съставени двустранни протоколи. Пътна полиция ще пристига на местопроизшествието при следните условия. Ако има жертва или пострадали, ако двамата шофьори не могат да се разберат кой е виновен и ако има съмнения, че един от водачите е в неадекватно състояние или няма книжка. Отпада и изискването двустранните протоколи да се регистрират в КАТ. Целта е справките за изплатените обезщетения за причинените щети при ПТП да бъдат включени в нов вид регистър към гаранционния фонд на застрахователите. Той ще служи като източник на информация за застрахователите за поведението на клиентите им по застраховката гражданска отговорност. От Комисията по финансов надзор припомнят, че не се посещава от полиция и не се съставят документи, когато повредите по колата са възникнали в резултат на природни бедствия, на пожар на самото МПС, при повреди в паркирано състояние и когато не са причинени от друго превозно средство. 3 от 7 чисто нови и съчленени автобуса тръгнаха по улиците на Бургас. Благодарение на тях значително ще се подобри пътуването до кварталите Черно море и Рудник. Останалите 4 автобуса ще се включат в движението, след като приключи процесът по оборудването им с валидатори. Новите автобуси са с дизелови двигатели и отговарят на екологичния стандарт Евро 6. Това означава, че изгорелите газове, които те изпускат, са сведени до минимум. Специалният им дизайн ги прави изключително аеродинамични и осигурява по-голяма безопасност за пътниците в тях. Превозните средства са оборудвани с ниски подове, за да са максимално достъпни за всички граждани и посетители на Бургас. Новите автобуси разполагат със специално място, предназначено за инвалидни и бебешки колички. Освен това, машините са оборудвани с електронни табла за информация, видеонаблюдение, GPS система и климатик. Имат общо 40 седящи места, а максималният брой пътници, който събират, е 130. След седмица Централната избирателна комисия ще изтегли жребият, който ще определи номерацията, под която партиите и коалициите, заявили участие в предсрочните парламентарни избори през март, ще бъдат вписани в бюлетината. Общо 18 партии и 9 коалиции са регистрирани за парламентарните избори на 26 март. Срокът за регистрация приключи на 8 февруари.
Пет са политическите формации, които не успяха да влязат в списъка с претенденти за парламента. До септември разширяват системата за наблюдение на границата с Турция. Проектът ще повиши капацитета на граничните полицаи да се противопоставят на нелегалната миграция. Това ще става като се разширява възможността за получаване на надеждна информация при опити за незаконно преминаване на държавната граница. Предвижда се и изграждане на сензорни линии, които да повишат защитата на националната сигурност в страната ни. Проектът трябва да приключи до 30 септември тази година и е на стойност почти 18 милиона евро. 51-годишна българка и още трима души граждани на Румъния и Турция загинаха при тежка катастрофа на магистрала в Унгария. Пострадалите са десетки, някои от тях в тежко състояние. Сред тях има и 12 наши сънародници. Деветима от ранените българи са откарани в болницата в Сегет, а останалите трима в лечебно заведение в Мако. Във вирижния сблъсък участвали два български микробуса и още пет превозни средства. Най-вероятната причина за катастрофата е гъстата мъгла. Спрелите бусове са с регистрация от Търговище. В автобуса от Румъния, по данни на местните медии, също са пътували българи. Сред ранените са майка и бебе, като травмите им не са сериозни. Предстои идентифицирането на още от пострадалите, тъй като те са били без документи в момента, в който са пристигнали в болницата. Протестът изблъсът си с полицията в Париж до проявата на насилие се стигна след протеста с искане за справедливост за цветнокожия Тео, който преди две седмици стана жертва на полицейско насилие по време на проверка в парижко предградие. Мирната демонстрация прерасна в насилие, когато група маскирани младежи подпалиха буклучийски кофи и започнаха да хвърлят камъни към полицейските части. Силите на реда отговориха с сълзотворен газ. От началото на протестите на 4 февруари до момента са задържани общо 245 души. Така се разделяме. Желая ви приятна и спокойна вечер с програмата на канал 0.